Хора, не съм вярвала, че някога ще водим този разговор. След толкова отговори не, вече мога да ви кажа да. Хималая има пробиотик. Пробиотикът е Bacillus subtilis, пробиотик с доказана устойчивост и ефект върху чревния микробиом. Хималая Gut Gummies са вкусни желирани таблетки от Himalaya Wellness, компания, която вече над 95 години съчетава аюрведичната мъдрост със съвременната наука, за да създава висококачествени билкови и хранителни добавки, създадени за ежедневен прием в подкрепа на чревния микробиом. Гъмис са лесни и вкусни и прекрасен начин да подобрите здравето на своите черва. Съставките им помагат за възстановяване, поддържане на правилния състав на чревната флора. Формата на желирани бомбони е идеална за хора, които не обичат да поглъщат таблетки. Желето е плодово, абсолютно вегане, няма нищо животинско вътре. Щамовете на Bacillus subtilis са отличен избор за хранителни добавки в желирана форма. Защо? Те запазват активността си по време на производство, опаковане и транспортиране, без да губят своите свойства. Характеризират се с дълго време на оцеляване в храносмилателния тракт и могат да защитават от високи температури и стомашната киселина чрез образуване на защитни спори. Това им позволява да преживяват суровите условия и ефективно да достигат до червата, където оказват благоприятно въздействие върху състава на микробиома. Плодов пектин, без желатин, без изкуствени осветители аромати, без консерванти. Преживяват висока киселинност на стомаха, остават стабилни при съхранение без нужда от хладилник, достигат жизнено способни до червата, участват активно в балансиране на чревната микрофлора. Една опаковка е достатъчна за 1 месец прием. Сега ще ви покажа, разбира се, и как изглеждат вътре. Хоп! Ето, вижте, разкошни са на вкус, признавам си. Дозата е 1 желе на ден, обаче аз хапвам май повече в началото. Хималая за здрави черва.